Тази вечер представяме за първи път във Варна пловдивския автор Огнян Недков. За мен той е абсолютно нов автор, разбира се, нов за галерията, но не и нов за моето сърце, тъй като аз съм открила отдавна неговите картини. В Пловдив съм гледала негови изложби, виждала съм в София в една галерия също негови картини, така че познавам отдавна неговото творчество. Но за първи път успяваме да го приласкаем тук във Варна, тъй като това е един автор, който с своя начин на работа прави много малко картини годишно и затова се избира с много сериозен кастинг галериите, в които да покаже своите творби. Така че се радвам, че най-сетне във Варна една галерия успява да го покани и да го убеди да дойде да покаже своите творби на варненци. Тъй като може би по тази причина на част от вас е непознат като автор, аз ще го представя съвсем в кратко резюме. Той е завършил художественото училище в София с една плеяда изключително добри живописци, като нашия тук варненски изключително прочут художник Милко Ботов, като Михаил Лалов, Свилен Блажев. Така че това е бил един изключително такъв популярен флагман на българското изкуство, който е днес в наши дни. Випуск, който всъщност е станал флагман на българското изкуство. Това са едни автори изключително силни и всъщност Огнян е бил от това котило. Така че Огнян всъщност заедно с своите колеги, знаете всички вие тук, че когато човек се бори с една силно конкурентна среда на много добри в своята работа хора, и той става много добър. И тази вечер може всички да видим този резултат. Съответно, после Огнян дълги години изоставя художническото поприще и се работи наистина пак като художник, но на едно друго място. Той е бил повече от 20 години в радио и телевизионния център в Пловдив художник. И в един прекрасен ден се случва така, че съдбата го принуждава да реши да се издържа с картини. И слава Богу! И слава Богу! Защото благодарение на този тласък на съдбата, всъщност ние тази вечер можем да се насладим на неговите картини. Междувременно започва ударно неговия творчески път вече като професионален художник. Той има за тези, може би няма и 10 години, повече ли са, малко повече от 10 години, 14 изложби освен в цяла България в престижни галерии, в Париж, в Цюрих, където работите му са изключително добре приети от публиката. Така че, всъщност, един автор, който бих казала е от тежката артилерия на българската живопис. Защото нещата, които Огнян прави, са много малко на брой, може би 20 на годишно, но пък за сметка на това, неща, които са незабравими и неща, които са докосват най-скритите кътчета на нашата душа. Разбира се, една от причините за това е и любимата тема на Огнян. Това са жените, както вие можете и още от първия поглед от вратата да откриете в неговите картини. Жената е издигната винаги на пиедестал в неговите творби. Ще кажа, че да, но това го правят много художници. Нали? Много художници обичат да рисуват жената. Така е, но при Огнян тази жена е едно мечтание, точно както е късана тази вечер от нашата изложба. Едно мечтание, една приказка за красотата, една приказка за иконата, защото в много от картините действително Огнян тръгва и от техниката на българската икона, от визията на българската икона, но всъщност тя прераства в иконата като един символ на жената. Жената е икона. Жената е икона, която е красива, жената е икона, която е замечтана, която е вглъбена в себе си, в своя вътрешен мир. И всъщност тези нейни различни състояния са уловени от Огнян в неговите мечтания, в тишината на неговото ателие. Огнян Недков използва една, между другото, много трудна, рядко ползвана в нашите години техниката на плантализма. Както може да забележите, ако все още не сте разгледали картините, след това минете край тях и ще ги погледнете ги отблизо и ще откриете цялата красота на жената и всъщност цялата красота на фона, на който тя изпъква, е изградена от едни малки цветни точки и петна, които обаче са доста добре пипнати, прецизирани, така че те да направят един прекрасен фон, от
който сякаш изплува това сияние, изплува тази мечта. Мечтата на един творец. Мечтата на един творец, която в случая е красотата на природата, не само на жената. Защото жената е олицетворение и на водния ангел, който ще видите там в дъното в голямата картина. Водни ангели. Тя е, разбира се, изразена и чрез трите грации, които са любима закачка на художниците винаги. Жената е символ на пролетта, на събуждането на живота, като тази картина Пролет, която тук, между другото, тя е любима на художника и е, може би, ако се загледате в нея, след това ще откриете защо. Аз лично цял ден не гледам и се опитвам да отгадна неговите тайни, мисли и съкровени именно чрез тази картина Пролет, в която всъщност пролетта, странно защо е изградена и нарисувана на един тъмен фон. Какво като е тъмен фон? Самата картина свети всъщност. И това е именно събуждането на живота. Символа на живота, това е пролета и събуждането, женското начало. Тук една красна картина, символ на естествено единственото място, в което присъства мъжа, така че той е, може би, подсъзнателно присъства и други картини. Тази картина, която се нарича нежност, тези прекрасни ангели, които просто светят и наистина биха могли да се сложат в сърцата и във всеки един дом и в къщата на всеки един човек, за да му като ангели да влият над нас. Разбира се, тази картина, на която е кръстена изложбата Мечтание, ето аз ще се дръпна така, за да може да видите това мечтание. Една работа, изградена буквално с няколко тона, и от тези няколко тона и няколко цвята, всъщност избухва енергията на тази жена, която въпреки че е само полегнала и тя сякаш е в едно такова състояние на духа, на което е като че ли повече от мора и като че ли повече за мечтаност, заради това златото, заради това съчение, което тръгва нагоре, всъщност от тази нега, от тази тишина, от това мечтание блика една енергия. Разбира се, няма да се спираме на всички картини, не е нужно. Искам просто да ви благодаря още веднъж, че дойдохте, да ви поканя да се вглъбите след това в картините и да дам думата на Огнян, който все пак може би ще каже няколко думи на неговите нови почитатели във Варна. Аз нямам какво да добавя, просто толкова много хубави неща си казаха за мен. Чак невероятно, нали? Това музика за ушите, но човек трябва да знае къде се набира, на кое стъпало е. И много ви благодаря на всички, че в това време успяхте да дойдете. Благодарим на всички и вие сте герои. Благодаря ви. Браво на вас!